Trzeci rok działalności nazwaliśmy rokiem sukcesu, bo tych nie brakowało. Dzięki wspólnej pracy i zaangażowaniu udało nam się jeszcze bardziej umocnić próbę na rynku. Otworzyliśmy 2 nowe oddziały w Rumunii i we Włoszech i jesteśmy obecni w ponad 30 krajach. Międzynarodowe grono ambasadorów i partnerów stale się powiększało, a co najważniejsze, zdobywaliście nowe, wyższe poziomy. Otrzymaliśmy wiele nagród i wyróżnień, które potwierdzają, że oddajemy w Wasze ręce to, co najlepsze. I na końcu udało nam się poradzić z ograniczeniami i z trudnościami związanymi z koronawirusem. To wszystko nie byłoby możliwe, gdyby nie zaangażowanie każdego z Was. Chcę Wam pogratulować zaangażowania, cierpliwości i wytrwałości. Budujemy nasze zespoły, one rosną w siłę i ja wierzę w to, że Wasze zaangażowanie, jak i Wasza wizja w przyszłość nie będzie szła na marne. Realmente para mí formar parte de Prouvé ya es un éxito. Pero si tengo que decantarme por algún éxito en esta experiencia de estos años, me decantaría por haber podido introducir la marca Prouvé en más de 7 países como Francia, Italia, Bulgaria, Hungría, Reino Unido, entre otros. За мен третата година е най-успешната година на Prouvé. Отвориха се нови физически офиси в Румъния и в Италия. И в кой батъм че батъх съм Prouvé компания хава по книга, дъртса отчета, усъм работа. Mindenképpen egy üzenet a külvilág felé, hogy a cég egy nagyon erős cég áll mögöttünk, és mindenképpen a sikereinket tükrözi. És mivel nagyon sokat kell utazni ebben az üzletben, mindig az emberek között mozgunk. Всеки ден се чувствам красива с минералната ни козметика, а след уханието на парфюмите ни се обръща всеки. Тук за една година Prouvé се наложи като синоним на качество и грижа. Wiosną, ze względu na epidemię koronawirusa, wszyscy musieliśmy nauczyć się funkcjonować i pracować w zupełnie innej rzeczywistości. Jednak Wy bardzo szybko pokazaliście, że nie ma dla Was żadnych ograniczeń i skutecznie przenieśliście swoje działania do internetu. Jestem z Was bardzo dumna. As pessoas viram que a fonte de rendimentos mais segura que elas podem ter é aquela que depende somente de nós. E isso acontece no marketing multinível. No mercado tradicional, todos vivemos e vimos isto. Um inimigo invisível e deita tudo por água abaixo. Marketing multinível aconteceu um crescimento tremendo e está aos olhos de qualquer pessoa o que está a acontecer na Prouvé. E parabéns a todos nós. Estamos todos de parabéns devido a tudo isto. Partnerzy, którzy z nami współpracują przez ten ostatni rok, naprawdę podnieśli swoje kompetencje, co przekłada się automatycznie na ich wyniki. A jak wiemy, dobrze wyszkolona kadra liderów jest wizytówką firmy, więc ja cieszę się, że pokazujemy na naszym rynku polskim i nie tylko, jak dużą wartość potrafimy wnosić w ten rynek branży marketingu sieciowego i w życie innych ludzi. A Prouvé a legjobb cég a piacon, az egészen biztos. És mi erre nagyon büszkék vagyunk, hogy itt lehetünk és Prouvé-vel dolgozhatunk. E para mim é esse o maior sucesso, é ver o sucesso dos meus parceiros.
é ver dezenas e dezenas e dezenas de pessoas que atingem o clube de embaixadores. Jestem szczęśliwy z faktu, że zarówno firma, jak i partnerzy stanęli na wysokości zadania i dalej w tym wyjątkowym roku stwarzamy coraz lepsze warunki dla rozwoju naszych partnerów. Bez nikto sumnienie, to jest najuspieszna godzina na prowę. A todos ellos, muchísimas gracias equipo. Sois la caña. Dajcie czadu, walczcie o waszą lepszą przyszłość. Cieszę się, że tworzymy mocny i wspierający się zespół. Jesteście wspaniali. Każdego dnia pokazujecie, że nie ma dla Was rzeczy niemożliwych. I za to właśnie Wam dziękuję. Za Waszą pracę, zaangażowanie, profesjonalizm i wszelkie pomysły. Przed nami kolejny rok. Życzę Wam, by był jeszcze lepszy i przyniósł jeszcze więcej sukcesów. Добър вечер! Добър вечер на всички! Ще помоля само да ви върнете обратна връзка, дали се чува всичко нормално, дали се виждам. Здравейте! Веси, Иренка, добър вечер! Благодаря, Паулина! Чува се перфектно! Надявам се да сте се настанили удобно. Първо да ви се представя. Казвам се Катя Качикова. Само секунда, чува се. Добре, благодаря ви. Казвам се Катя Качикова и съм партньор в компания Прове. Тази вечер ще ви разкажа малко повече за компанията, за продуктите и какво ни предлага тя като възможности. Първо се чудя дали успявате да си постигнете мечтите и да ги превръщате във ваши реални цели за постигане. Защото това го е направила генералният директор на Прове. Действала е, избърнала своята мечта, която е нарекла Прове. Само секунда. И започваме. Нашият генерален директор на компанията се казва Катаржина Травинска. Първо ще ви разкажа за нея, след това за продуктите, за наградите ни и след това за възможностите. Тя е човек с изключително дългогодишен опит в фирмената администрация, също така е бизнес коуч, а най-доброто, което тя може да има като опит, е разбира се в парфюмерния сектор. Като съсобственик на FM World от 2004 до 2014, тя минава към действие и създава своята мечта през май 2017, която нарича Прове. Това ми напомни, че съвсем скоро ще празнуваме и още един рожден ден. С какво се занимаваме? Продуктите ни са с високо качество, които използваме в ежедневието си, имаме във всяко едно шкафче в дома си, имаме във всяка една дамска чанта, мъжете си го крият тихичко в техните туалетки. Има продукти, които никога няма да излязат от мода.
Всеки продукт си има своето признато значение, ефикасен е и е доказан. Имайки предвид, че прове от френски означава доказан, къде се намираме? Намира се седалището на компанията в Полша, град Врослав, а имаме физически офиси в Монголия, Русия, Украина, Кипър, Румъния и Италия. Също така работи компанията и на територията на още 30 държави. Може да ги видите изброени тук отстрани, както работи и в България със своите партньорски линии. Това ни дава една изключителна възможност да работим на всяка една държава от изброените и ние да създаваме там партньорски линии. Тоест, ние се развиваме не само в България, а и в чужбина. Целта на компанията ни са световните пазари. Целта на компанията е да внесе качество във всеки един дом по света. И успях да го постигне. В България навлезе с скоростта на светлината за 6 месеца. Направи своите продажби 3 пъти повече от очакваното. Тук са страхотните награди, спечелени само за тези кратки 3 години от създаването на компанията. Като виждате, тук има изброени, няма място за всички, за съжаление. Има личности и награди на към Катържина Тревинска. Имаме награди на продуктите, както и награди за компанията. Няма да изброявам всички, а само най-скорошните страхотни награди, които получи компанията. И това е титлата предприятие на годината 2020 година. Сертификатът е признание за абсолютно всички. През февруари Катържина Тревинска влиза в 50-те топ бизнес личности на годината. През 2020 имаме страхотни награди, получени за продукти от компанията. Имаме награди от инфлуенсъри, но тя ще ги разгледаме много по-нататък, защото са доста. Тук започваме частта с търговските ни линии. Те са 4 на брой, като топ линията на компанията са парфюмите, произведени по специална технология във Франция, страхотната ни козметика, която е 100% минерална във френски стил. Вече сме страхотни фенове на тази линия, все повече те обогатяват и я правят много, много интересна. Имаме грижа за тялото и косата, ежедневна грижа, които са унисекс. И почистващите препарати, които са в допълнение на всеки дом. Първо ще разгледаме подробно линията, която е нашата парфюмерия. Тя е френски. Извинявайте, френска награда за нас. Като всички парфюми на Прове се произвеждат в тези страхотни бутилчици от 50 мл, след което имаме страхотните 20% натурални есенции. В линиите ни все повече се увеличава и броя, вече са 33 дамски и 22 мъжки. Имаме един страхотен сертификат, който доказва качеството на парфюмите ни, което гарантира тяхната 20% натурална есенция. Нашите продукти от тази линия са одобрени от Интернационалната френска асоциация. Друго, което най-интересно можем да кажем за страхотните парфюмчета е, че всичко в тях се произвежда в Европа, което също е нещо много важно. Имаме
допълнителна линия към тези 50 мл, която е за любители на парфюмите, които са молекулярни. Те са създадени от една молекула, унисекса, могат да бъдат смесвани помежду си. Това е интересното при тях, че с 6 малки бутилчици може да създадете хиляди аромати. Можете абсолютно всеки ден да сменяте вашия аромат, да го подчертавате, да се променяте сутринта, ако предпочитате да сте свежи, вечерта да стане по-тежък. Аромата вие си решавате и преценявате. Най-интересното е, че вече може да се закупят страхотни проби на тези парфюми, предварително да изберете между тях 6-те или защо не да вземете и 6-те аромата и да го ползвате както вие, така и любимите хора около вас. Както казахме, са унисекс. Отиваме на тази страхотна, лимитирана, уникална колекция, която Пруве е създала в шишенца от 100 мл. Интересното във всичките парфюми на Пруве е технологията, по която се произвежда. Тя е от най-старата така наречена технология мацерация. Това е технология, по която има озряване в приблизително 3 месеца, след което има озряване и филтриране. Накрая е замразяването, което прави парфюмите в едни чисти формули без консерванти. Това всичко се случва в фабрика в Грас, Франция, където се произвеждат световно известни марки. Тук тази уникална колекция съдържа 3 дамски и 3 мъжки за момента. Есенциите, които по принцип се съдържат в определени продукти, като тук ще ви покажа в тази графика, че нашите парфюми са парфюми поради съдържанието на есенция. От 3 до 4% са така наречените одеколони, от 5 до 19% са парфюмните води и туалетните води, както се казват, а от 20 до 30% съдържание са парфюм. Нашите парфюми съдържат 20%, влизаме в категория парфюми. Както казахме, филтрирани до пречистване, не съдържат консерванти и няма да ви създадат алергии, които да ви притесняват. Отиваме на графиката за разходи. Много често ме питат, добре, когато предлагате наистина качествен парфюм с сертификат, произведен на масла във Франция, защо тогава са на тази цена? Тук мога да ви кажа защо. Защото на нас в Пруве тези разходи са сведени до минимум. Нямаме скъпи опаковки, както са разходите при парфюмите в търговската мрежа. Имаме една изчистена опаковка, която херметически е затворена и предпазва аромата да остане за дълго време и да е качествено опакован. Нямаме лъскави шишенца, които да привличат от витрината, което смалява разхода. Няма да повярвате колко много. 40% гледаха, че това е цената само за опаковките, дизайнерите, след което идват и големите разходи за реклама. Известните личности, режисьори, плащане на телевизии и на всякакви видове реклами, отново са едни 40% разходи и остават 20% общи разходи. В
Всичко това са доставчици и нужните действия, които трябва да стигне този парфюм до търговската мрежа. А какво се случва в Прове? Ние предлагаме продуктите си директно от производителя и всички партньори имат тази възможност. Страхотната линия MakeMel, тя все повече се разгръща и се обогатява. Тук искам да отбележа, и както и за всички останали продукти, е печатите, които стоят върху всяка една опаковка, не са тествани върху животни. Те са веган и са биофрендли. Тук най-интересното е, че имаме хипоалергенен печат. Това означава, че може да се използва и от хора с алергии, чувствителни кожи и всички, които имат някаква чувствителност. Базирани са на френски стил. Подчертават естествената красота. Имаме 100% минерална пудра, страхотна спирала, която подхранва вътре със своите масла, водоустойчивата спирала, която всички знаят, че ми е любима. Имаме страхотно ново допълнение, което е от Фондютен. Вече всички тотално си го ползват и го харесват страшно много. Както има в него и страхотни съставки, така че кожата да стои свежа цял ден. Имаме страхотни водоустойчиви моливи. Имаме и нови нюанси на моливите за устни. Ежедневната грижа е друга наша линия, която отново е унисекс. Тази линия се използва от цялото семейство. Нейният аромат е изключително свеж. Можете да го ползват и дами, и мъже. Най-хубавото и най-интересното при тази линия е комплекса от водорасли и минерали, които подхранват по естествен начин кожата и косата. Има в състава си хиридин, който по естествен начин, както казахме, възстановява жизнеността. Както досега навсякъде, предполагам, че сте забелязали, има една пирамидка, която върви във всеки един слайд. Тези пирамидки означават, че във всеки един продукт съдържа ароматни масла, което е и разликата от много други продукти, които са в търговските мрежи. Идват и почистващите продукти, изключително вече познати на българския пазар. Те са одобрени от Полския национален институт по хигиена със своите сертификати за безопасност, като линията се разделя на 4 – ароматно пране, баня, кухня и универсални, като в универсалните са сложили доста интересна гама продукти за, как да кажа точно, универсално се използват, какво ли не сме ги тествали. При тях имаме Yes We Care. Ние се грижим за природата, опаковките са рециклируеми, както казахме, не са тествани върху животни. И както виждате отново, пирамидката е тук. Това е разликата и от другите продукти в търговската мрежа. Сега, тук искам малко повече да разкажа за самите продукти и за грижата за околната среда. Препоръчвайте на вашите клиенти, приятели да запазват своите пулверизатори и допълнителни аксесуари, които получаваме с препаратите, тъй като те могат да се използват многократно. Трябва да мислим и за природата. Поставяйте празните опаковки в специалните зони за пластмаса, защото те се рециклират. Опаковките са с изключителен дизайн, много красиви, семпли,
направени са лесно да се разпознават, дори от децата ги знаят вече. Лесно можем да кажем какво ни трябва. Красиви са, не е нужно да ги държите в шкаф си. Икономични са със своите специални пулверизатори. Който не ги е пробвал, време е да го направи. Какво е да спомена за тях? Има ли някой, който да не знае? Гела за фурни. Това е най-продаваният топ продукт на компанията. Всеобщ любимец на всички. Отиваме на по-интересната и по-важна част. Предполагам, че тук виждам чата. Мисля, че не, да, точно така никой не е. Не може да вече да разпознае марката. Марката вече е наложена официално в България. В маркетинговия план ще разгледаме подробно възможностите и как можем да работим за себе си и да сбъднем своите мечти благодарение на това, че Катаржина е изпълнила своето. Как стартираме? Повечето от вас най-вероятно са направили в своя избор, щом са тук в залата. Поздравления! Искам да ви поздравя за вашия чудесен избор на компания. Това се случва като получите партньорски линк от някой, който вече го е направил и е тръгнал по пътеката да сбъдва своите мечти. След като направите регистрацията чрез този линк, който е безплатен, може да стартирате по два начина. Като първо, ако решите, може да закупите базов пакет, който е всички мостри на парфюмите. Винаги избирайте да бъде с бей каталог, който върви към самия пакет. Другия вариант е да направите вашия избор от продукти с пазарска стойност 122 точки. Какво означава това? Всеки продукт съдържа своите точки, т.е. примерно един парфюм носи 30 точки, което може да видите колко лесно можете да си съберете тези 122 точки. Не е необходимо да са само за вас, може да бъдат и клиентски поръчки. След като направите тези две крачки, можете да печелите по три начина. Първият начин е лична употреба. Пазарувате си и ползвате си отстъпките. Втори начин – директна продажба. И трети начин – създаването на екип. Сега ще ги разгледам малко по-подробно тези варианти. Както казахме, личното ползване, след като направите вашата безплатна регистрация, ползвате тези 25% отстъпка не само при първа поръчка, ползвате си ги за винаги тези отстъпки, като при първа поръчка компанията ви прави комплимент за добрия избор и ви подарява подарък от продуктите на компанията. Често са различни, така че какво ли ще ви изненада този месец? Директната продажба винаги ще съществува. Това е неизмерно. Колкото и да напредваме, колкото и технологиите да се развиват, какво правим? Имаме цена от производителя, директно от него, нямаме посредници преди това. Имаме си печалба от директна продажба. Разликата е нашият първи основен доход. Контрол върху качеството. Това е нещо, което трябва да ви носи много успокоение, защото всеки един продукт се проверява. Има още един страхотен плюс тук в компанията – без инвестиция. Единственото нещо,
и то без финансова инвестиция, защото няма как да ни инвестирате време, ако желаете да печелите, без финансов риск, защото, както казахме, не влагаме пари предварително, нямаме някакви задължителни стартови разходи, като найми, като заплати или каквото там ви дойде първо на идея, защото тези, които от вас са пробвали да развиват свой бизнес, знаят за какво става въпрос. И получаваме отстъпките. Получаваме отстъпките в следващия месец и ние много с нетърпение си ги чакаме. Създаването на екип, това е моята любима част. Всички знаят колко много това носи като личностно развитие първо. Сега ще ви разкажа за това. Когато помогнете на хората да го правят, по този начин ви носи и на вас удовлетворение и финансова печалба. Има 4 клуба, като лоялен клиент първи, втория партньорство, следващия амбасадор и елитен амбасадор. Пожелавам на всички стартирали в компанията да се видим на коктейл на елитните амбасадори. Това е най-добрата възможност, която пред мен се е появявала. Помагайки на хората от среща, вие също да печелите от това. Тук ще разгледаме компенсаторния план. Това е интересна част за повечето от вас, които в момента стартират. Като ще ви кажа, че на 3, 6 и 9%, дори на 12% се води лоялни клиенти към компанията. Всичко получаваме в рамките на отстъпки, с които пазаруваме. Спестяваме си на първо време 25%, след което процентите растат и стигат до 90%. Имаме си отстъпките всеки месец, който получаваме до 10-то число, а от 15 до 21% получаваме възможността да взимаме комисионните си под формата на директна печалба в тези карти, като ние имаме страхотния избор дали да си ги вземем и да си ги изхарчим или да си напазаруваме в компанията, да инвестираме също така в себе си. Това са едни много, много добри варианти, защото много от компаниите ни ти дават такава възможност. Има и още един страхотен бонус, който е от 0,4% от световния оборот на компанията. Условията за да го получите е, че трябва една линия да не надвишава 60% от вашия общ оборот. Как ви се струва? Не е трудно, повярвайте ми. Тук виждаме и още една мотивация от компанията. Чисто нов автомобил се подарява на всеки станал амбасадор една звезда, защитавайки титлата си 2 месеца подред. Компанията ви подарява нов автомобил. Като това може да се случи, ако вие сте помогнали на една линия да е стигнал на 21% и общо 20 000 точки от останалите ви линии. Тук се надяваме снимките да се увеличават все повече. Team Academy. Тук, в последния слайд на презентацията, искам да ви благодаря на абсолютно всички клиенти, партньори, които споделят своите резултати от продуктите. Имаме си страхотна изградена вече система. Имаме си Facebook страници, имаме си Facebook групи, лейдинг страници, седмичните презентации, които се провеждат всяка сряда, за да помогне на новорегистрираните да стартират успешно. Най-доброто, което може да сътворим, е един сплотен екип, който си помага взаимно и се надявам всеки един ново регистриран да усеща подкрепата.
Ако имате някакви въпроси, съм на среща да ги задавате. Искам само да дам един съвет към всички, които отделиха от своето време. Направихте вашата първа успешна крачка. За да успеете, трябва първо да го пожелаете, щом сте тук, значи сте го направили. Трябва да го искате, да следвате мечтите си и да ги превръщате в цели. След това целите със сигурност ще ги изпълните. Така че дързайте и не забравяйте целта си и за какво започнахте и защо намерихте Прове. Не виждам въпроси. Ако имате някакви въпроси, може да се обръщате към нас в лейдинг страницата или към човека, който ви е поканил. Ако имате нужда, също съм на среща. Във Facebook може да ме намерите. Катя Качикова. Помагам на абсолютно всички, независимо от къде сте ме намерили. Прекрасно. Благодаря ви много. Благодаря за търпението, за усмивките, за настроението. Страхотно. Много се радвам, че отново бях на горещия стол и давам щафетата на Вени. До следващата сряда отново ще се видим тук в залата. Хубава вечер на всички!